Следващият матч е в категория до 51 кг. Един срещу друг се изправят индийския ветеран Амит Амит срещу Санжар Ташкенбай от Казахстан. Индия все още преследва първото си злато на турнира Странджа. Двамата финалисти до момента загубиха. Зарин Нихати, преди мъничко Шаголшем. Това е твоята категория, до 51 кг. Така и сега ще видим и ще направим сравнение. Развива ли се бокса по-добре? Имаш ли някакви наблюдения тук около представителите в тази тегова дивизия? Успя ли да погледаш няколко мача на турнира Странджа? Как играят? Какво е нивото? Да, аз точно това казах, че азиатците върват с пълна сила нагоре. Но това при тях, както казах одеве, също влияе много, че те имат много спаринг партньори. Всеки се бори там да завоюва първото място, да участва на големия турнир. Сериозно ръстово предимство за Ташкенбай. Сега ще видим, защото индийците хич не са за подценяване. Страшно впечатление правят. И те много добре върват нагоре. Аз специално и този индиец го гледах. Много правилно играе. И аз мисля, че ще направят много хубаво среща. Един от най-успешните индийски боксьори през 2019 остана на второ място на световното първенство. Бил азиатски шампион през 2019 година в Банкок. Общо взето печелива медали от много големи състезания. Така че знае какво прави на ринга. Така е правено и срещу него има изправен добър боксер. Затова е интересно да видим как ще започне срещата. Ето, както виждаме, индийцът сега вкара 2-3 удара. Ето, още има серия. Много добра задна ръка има. Прекрасно работи с нея Амит Амит. И точно знае кога да пусне удара, кога да се дръпне. На мен още от първия ден ме хареса този боксер. Определено има класа в играта на Амит Амит. Той все още не е спечелил олимпийска квота, така че ще го видим в Италия на квалификацията. Добри боксери се и заслужават такива да спечелят квоти и да радват очите на Олимпиада. Но сега на мен индийца ми прави по-добре впечатление от казахстанец. Много е талантлив Ташкенбай, световен шампион за юноши младши, юноши старши възраст. Тепърва навлиза при мъжете, само на 20 години е. Дясно коше забива Амит. Аз казах, че много добро впечатление прави индийца и поне за мен до момента печели срещата. Има още много време, но много добре играе. Не лош старт, по-агресивен е, знае кога да натисне, а на моменти... Изглежда е доста по-опитен от него и има усета точно кога да направи атаката. Нещо се случи май с боксовия кец. Кеца се е вързал, няма контузии. Много силен турнир за Амит Амит. Всичките си три мача тук спечели с по 5-0 съдийски гласа. Не остави никакви шансове на конкуренцията. Победи боксер от Украйна. След това надви един монголец и на полуфинала се справи с Самет Гюмуш от Турция. Не, това е много хубаво. Турнир Странджа стана много силен. Но виждаме, че вече няма индийц, няма това. Силите почти са изравнени и просто не може да кажеш кой ще победи. В прекрасна форма изглежда Амит Амит. Десен прав в главата на Ташкенбай, който просто изостава с една идея от атаките на Амит Амит. За мен индийц е по-опитен боксер и ако продължават така, ще спечели срещата. Ташкенбай миналата година достигна до финал на шампионата на Казахстан. Там загуби от
най-добрият боксер на Казахстан в тези ниски категории, Секемби Босинов, който неведнъж сме го виждали да печели отличия на големи първенства. Но и миналата година беше момента, в който Ташкенбай спечели световната титул при юношите. 10-9 за Амит Амит, единодушно за индиеца. Никакви проблеми. Няма спор в такъв рунд, в който единият боксер доминира категорично. Макар че тук, и не само тук, и на други турнири сме виждали какви ли не съдийски решения. Така е, но се пролича, че индийца е доста по-опитен от казахстанския боксер. Използва всички моменти, правилната дистанция, правилно насочени удари и заслужено се печели с 5 на 0. Ташкенбай за втори път е тук на турнира Странджа и за пръв път достига до финал, което е прогрес. Ето пак започва индийца много спокойно, макар че казахстанеца се опитва да мъчи да наваксва, но мисля, че ще е трудно. Индийца е доста спокоен, опитен боксер. И още от първите дни, както казах, направи много добро впечатление. Израства в малко селце Амит Амит, баща му е бил фермер, а брат му е бил боксер, именно той го запалва по този прекрасен спорт. Член на индийската армия е Амит Амит. Това не знаех, нали, че е в армия, ама те там се раздават всичко им е живота в армия в това и правилно са го подбрали като смел, силен човек. А преди години в България е било така, доста спортисти са били военизирани, за да може да имат сигурност. Така беше и нещата бяха много по-добри. Имаше сигурност за спортистите. Да, дори след края на кариерата биха могли да се реализират, било то като инструктори по бойна подготовка, било то... За всичко, за много работи просто помага това. Малко по-равностойен на този втори рунд, но отново Амит Амит е по-агресивният боксер от двамата. Така е, да. Казахстанеца пуска удари, но се вижда, че почти не достигат до целта, докато на индийци попадат в целта. Много е бърз и прецизен, знае точния момент кога да атакува и забележи колко интересно с няколко крачки успява да докара Ташкенбай в близост до въжетата. Когато казахстанецът се озове там, веднага Амит Амит атакува и вкарва точни удари. Значи това е много важно, да може да прецениш точната дистанция, тогава да стъпат краката и стъпат ли точно да са на дистанцията, няма как да не попаднат. А и когато Ташкенбай е близо до въжетата, вече мобилността му е ограничена, не може да бяга и дори да се опита. И няма този опит вече да знае какво да направи. Ето още една комбинация. Някакъв проблем стана, гумата май падна от устата на Амит Амит. Случват се и такива работи, макар че много боксери като се изморят ги плюят, но това не беше нарочно. Макар че си има правила, като падна 2-3 пъти гумата и дават официално предупреждение. Много силно завършва Амит Амит. Много тежки удари. И аз мисля, че този рунд също се го печели с 5 на 0 глас. Категорично вдигна темпото във втората половина на рунда Амит Амит и отново се видя кой е по-добрият боксер. Тепърво му предстои мисия за попадане на Олимпийските игри. 5 на 0 съдийски гласи във втория рунд. Убедително води с 20 на 18 и в 5 съдийски карти. Но сега пак казахстанеца ще тръгне вече да се хвърля в атака, но пак ще попада в рискови ситуации и просто третия рунд ще се доиграе. Дали Амит Амит няма да реши да експериментира, да види дали би могъл да спечели третия рунд, евентуално ако бъде поставен в ситуация по време на квалификацията или на друг турнир, че трябва той да бъде агресора. Как мислиш? Или по-скоро ще играе на сигурно? Не, той
боксера от Казахстан сега ще търси някой силен удар, нали, нокаут. Аз за Амит питам, дали индиецът ще опита да бъде все така агресивен, както в първите два рунда, или ще действа Аз мисля, че ще по-дефанзивно? продължи. Той е опитен. Значи един опитен боксер винаги ще направи това, ще играе така, както му върви играта. Независимо, че води, и той го показва, започва пак по същия начин, се продължава играта. Тя му носи успех и няма смисъл да я промени. Какво би трябвало да направи при подобна ситуация казахстанеца? Ти какво би го посветило в ъгъла, когато матчът не върви за него? Просто да търси някой нокаутиращ удар. Друго просто няма и какъв съвет да му се даде. Много добър финт на Амит. Хваща се казахстанецът, вече отнесе доста тежки бомби в този матч и знае какво го чака. Страшен усет има индийцът. Толкова изчислява точната дистанция, че е по-нисък, стъпи му кръка и веднага нанася удар. И играе само с точни удари, в които е сигурен, че ще попадне. Почти не хвърля в въздуха удари. Много хубаво скъсява дистанцията, той е по-ниският, но виждате, когато се приближи, нещата стават ясни, няма отговор. Боксерът от Казахстан. Ето, забележи на индийца, на всеки удар крака винаги му стъпва. Прави се такава сметка, че като стъпи да достигне удара. Супер рутиниран боксер, който е играл на много международни турнири срещу най-добрите боксери в света. За съжаление, тази категория сякаш беше доста празничка в последните години. Даниел Асенов има трудности да свали. Той се пробва на първата квалификация, не успя да вземе квота. Сега е решил да става професионален боксер. Ясен Радев не може да свали от 54 кг. Вече говорихме за Ергюнал Себахтин. Жалко наистина, защото това всъщност е и първата най-ниската мъжка категория в олимпийския турнир. Да, така е. Жалко, че има контузия и трябваше да направя тук една проверка на по-горната категория. Да се види как се чувства. Аз доколкото знам и той пък е по-малко килограми и това ще му се отразява, дано да успее да качи и някой килограм. А с Даниел Асенов какво мислиш? Каква е ситуацията? Защо той не се пробва на следващата квалификация? Сигурно му е трудно да ги сваля вече килограмите. 100%. Това, че му е трудно, но той просто в последно време... Не знам откъде идват тия неща, но почна да не се отнася сериозно към големия бокс. Запитвал ли се каква е причината да не би, още когато беше юноша, започна да печели големи състезания при мъжете, европейски титли? Не, ще се премълча за това. Имам нещо мое си, но ще се го запазя за мен. Разбирам, деликатен е въпрос, но е наистина жалко, че един от най-големите таланти в българския бокс не успя да реализира на 100% потенциала си. Победа за Амит и той печели титлата в категория до 51 кг. Първи успех за Индия тук на турнира Странджа, златен медал. 5-0 съдийски гласа, взе всичките рундове, всичките съдийски карти. Няма как по-добре да спечелиш матч от толкова убедително представяне. Просто игра перфектно. Това за сега той ми е направил най-добро впечатление от всички боксери. Говориш не само за тази категория, но и от другите категории, така ли? Да, поне за сега, да. А аз ще ти кажа за един друг боксер, който на мен ми направи впечатление и който ще видим след мъничко в категория до 57 кг. Още един индиец, който се казва Сачин. Страшно атрактивен. Още от първия матч тук правеше изключителни неща и за мен той би трябвало да бъде сред претендентите за получаване на някаква награда, подгласник на шампион на Купа Странджа. Разбира се, ако успее да вземе финала си срещу силния узбек Шахзод Музафаров. Тук отново в тази категория го нямаше титуляра в националния отбор Хавиер Ибан.